Лиза, какво правиш? Кихаш? Да. Защо кихаш? Какво са това? Смуча. Смучане? Да. Това са на тати смучане. На тати ли са? Ти опита ли ги? Не. Не си ги опитвала? Не ги ли опита да ги видиш какви са? Ти обичаш ли ги? Не. Не ти харесват? Сладки ли са? Мам. Да ги изхвърлим ли? Да. Не са хубави, а? Не. Тати свини. Трябва да ги изхвърлим. Да. Тати свини смучаната. Най-добре да ги изхвърлим, не са хубави, нали? Едното падна. Едното падне, добре. Хайде. Си с мама.